познати даже питат, имам ли деца. А близките поред се задумяват и забравят, че доскоро бяхме заедно в игра. Достигнахме годините на зрялост, като цяло за живота си повтарям все едно. Нещо явно вече е различно и отлично знам какво е то. Самотата взима дял от уморените сърца. Възрастта преборва красотата, тя гонката очакваше се да спаси света.
дара Боже, колко я обичам. Ако нямам я, не зная на какво ще заприличам. Тя е моето момиче, аз съм нейното момче. Давам ми шеста си струна, аз си давам две ръце. Тя е с мен и за мен, често ме превъзпитава. Съберем ли се двама, бързо се преобразявам. Всеки звук става съм, всеки звън става съм, всеки звук е хипнотичен. Просто много я обичам. Съгласните, които произнасям, да не се чуват. Знам, че не можете да ме извините за това нещо, но въпреки това почувствах нужда да го кажа. Ч и Ш и Ж не мога да казвам. Това беше моята китара. Сега ще чуете още две нови песни. Едната се казва Съм диви, другата се казва Там и останалото всичко са вече изключени неща, които сте чували, ако сте посещавали нашия сайт, който наскоро е обновен. Безнадежден романтик, неразбран
сам дори за миг. Не издържам болезнен вик, се отробвам. Скъпо струваща шега, къс надежда без цена, безгранична суета ме прогонва.
Ника. Ако някои от песните ни ги харесват, не можете да си ги закупите Ника. Това между другото е добър въпрос. Що ме ги включите в YouTube песните за сега ми ги нещо? И си хвай, че имам си няма. Ако знаех, ако знаех, че ще трябва да отговарям на финансови въпроси, щях да... Вземаш на бука? Най-малката. Много добра идея. Сега остава да запишем нещо и да има кой да го... И кой да го успее. Защо се смее? Така, следващата песен е... Добре, тя се казва Моето дете и е малко сложна за разбиране, но не е... Да ни дете. Кой е писал? Кой е писал? Ами, или аз, или Борис Карадинчев. Един от два. А кой има дете? Добре, стига. Или аз, или Борис Карадинчев. Аз ако... Ако имам дете, то не знам за него. Който не го изключва, разбира се, като вероятност. Опитвайки се да обясня какво иска да каже автора, само ще се заплета. Така че, ако разберете, нещо разберете. Ако не... Какво пък, за без пари толкова. Да порастеш голямо, моето дете, преди да кажеш мамо, ти протегна двете си ръце. Да порастеш голямо, моето момче, ех да те видя само възмъжа, на кой ще разбере, че ти си още тревосък, язък. Ще станеш най-голям и силен свил, so
този път ме зове, все напред, все нагоре, тромаво по стъпалата, възрастта, смелостта, мъжество. Искам още мъничко да съм с децата. Гасне слънцето в оранжева заря. Той казва, аз отивам на война. Изненада, после страх усеща тя. Каква война, ти си само на 25. Своите решения взимам сам. Сам избирам на какво да се отдам. Вече съм голям. Тя го гледа и мисли си. Моето малко момче. Моето малко момче. И една сълза на широк хоризонт. О, каква война и какъв живот. Вече съм сама и съм стара. Не, ти си само на 22. Този свят е толкова красив. Ама е така несправедлив. Ще го обърна. Като си дойда, ще те прегърна. Ако се върна. Вече готов, стои на прага, на рами от пушка и го гледа тя, русокос, сине ок. Моето малко момче, кога стана толкова висок, имаш дом и подслон, аз се грижа за теб, вече няма войни, ти си толкова млад, а света е голям, страшен и непознат, не е място за някой. Не, не.
пък и София е малък град. Живот необятен, с много брати. Когато срещна някой непознан, ако е враг, ще го сразя. Нали все пак отивам на война? Отивам на война. Тя се радва, той се връща от война. Той е скитал и лудувал по света. Най-грая си го пита най-напред. Не, аз съм само на 25. Аз съм само на 25. Света е малък, света е малък. Аз съм само на 25. Използвайки прекрасната акустика на това място, за което благодарим изцяло на Политехническия музей, и ако някой от вас е видял съобщението да донесе сладки или напитки, ще бъде празнувано дружбата между Николай Димитров и Политехническия музей. Извинявайте. Места има, млади госпожици, разпокъсани между редовете. Няма страх. Няма страшно, представете ли си да не стигне място. Така, преди известно време написах музикална пиеса, което не е нещо, с което да се гордея, защото не ми харесва много. Но тя има мъжка и женска партия и женските партии ми се сториха сравнително така хубави. Имат своята музикална и емоционална стойност. И затова помолих Веси Светичкова да ги изпее пред вас, да изпее три от тях. Веси, заповядай. Приготвя ли си нещо, за което да не знам? Не. Радвам се. В такъв случай ще ви запозная накратко с историята. Представете си, че сте момиче на 14 години и половина. Тези от вас, които са, просто се вживете в себе си. Преминавате през някакъв вид емоционален етап от живота, в който имате нужда да почувствате обич и любов и че някой много го грижа за вас, което не винаги става. И затова ви се разнежвате, разбира се. Първата песен е на главната героиня, която преди да си легне, казва неща. И тя се мисли за него. Благодаря. Не знаеш ли там? Ще се
нощта ще бъде празник чуден. Свободна истинска жена и заявявате това нещо пред целия свят. Пожелавам така някой, да му се е случило и да ми се случи.
Та, следващата песен, първата беше пожелай ме, а следващата партия се казва мечтай. Правим ли пропежите? Обаче, вашият потисник,
който се опита да ви затвори и ограничи. Покажи потисната. Той не ще да се даде така лесно. Макар че той просто е влюбен, нали? Нищо повече. Човекът просто е влюбен. Не иска да се даде, обаче ви ми казвате: пич, моля ти се. И му взимате цялата сила, защото според автора, чистото сърце има голяма сила и така вие ставате в по-добра позиция. И то обаче не се отказва и прави последен отчаян опит и ви казва нещо от сорта на: без мен за къде си? Той си смята, че той е единственият, който може да ви предпази от всичко лошо на света, от цялата лошотия. И вие тогава разбирате, че той всъщност той не е лош, а просто иска да ви предпази. Защото е влюбен. И защото е, най-вероятно и той също е дете. И разбира се, има някакъв начин. Единият вариант е да го изпъдите веднага, като малко котенце, мръсно котенце. А другия е, благодарение на чистотата на сърцето си, да всъщност да му простите за всичко, което е направил, и да го обикнете по свой си начин, както защото той всъщност прави нещата също с добра умисъл, а не за да напъкости. И тогава той може дори да се превърне в вашия герой. Може да е малко иронично, но пък. Но е, във всеки случай, е достойно. И последната партия, която ще изпълним, се казва «Моят герой», посветена на това. Ние съвсем случайно успяхме да открием портрет на героя. Аз ще го сложа тук за вдъхновение. Той всеки го сразява, то моя герой.
така свършва пиесата. Ако искате, скъпи дами, заповядайте. Тази се казва обичам и от тук нататък вече ще се малко повече на социалната тема. Обичам когато съм вън криле, обичам когато съм сам. Обичам когато рисувам овце и ходя насам натам. Обичам да пея, така си почивам и скривам се от света. Обичам смеха и сълзи не проливам, а трябва понякога. Обичам и тебе, обичам те малка, но обичам и още как. Обичам те вчера, обичам те днес, ще те обичам и утре пак. Обичам до късно аз да не заспивам, да спя после до обяд. Обичам и те, ти си много красива, една си на този свят. Умея да удрям, умея да тичам, да пея с глас красив. Умея да давам и да обичам, и вече се чувствам жив. Умея да чувствам, но трудно разказвам, животът ми все е крив. Умея да слушам, но много приказвам, искам да съм щастлив. Да съм чувствителен, когато се иска от мен, да съм
безстрашен, когато дойде време да съм ре, да съм тих, да съм мълчалив, да съм кротък и мил вместо заедлив. И да говоря на общи теми, да ме вълнуват общи проблеми, да не споделям своите чувства от страх. Да се стремя да съм отличен, към другите да съм безразличен, да съм като тях. Какво не бих дал да намери красотата в това да гледаш новини или да гледаш сериал и да се смееш на вече изтъркани шиги, да съм предвидим когато трябва рани или пък не по-коледин, да се напивам от сам и да заспивам се сам, макар до мене някого да лежи. Да зная колко са 200 коня, да различавам спортна броня от тази на обикновен трабант. Да не знам кой е Достоевски, но да знам кой е вратаря на Левски, кой на Локо, кой на Цесега. Да съм чувствителен, когато се иска от мен, да съм безстрашен, когато дойде време да съм брен, да съм тих, да съм мълчалив, да съм кротък и мил вместо избухлив. Да разговарям на общи теми, да ме вълнуват чужди проблеми, да не споделям своите мисли на глас. Да не знае, че съм различен, не умея да се обичам, какво не бих дал, о, но си оставам аз, но си оставам аз, но си оставам аз. Последната песен в програмата се казва Ако някога и това, ако е най-свестната песен, няма да бъде противно на очакванията на повечето хора, тя е за приятелство. Няма да поглеждам повечето хора. Знаете ли какво правиш? Аз не съм вятърът, който вън носи се снежен звън и златен елей. Аз не съм супергерой, навън вълшебства не знам. Аз съм сам и съм просто човек. Ако някога ти се будиш в мрака и усещаш сълзи, знай, че някой те чака. Ако някога